Здравейте, приятели! Тук сме с Каспар БГ и започваме един нов сървър, който ще играем и ще се развиваме. Няма да е само каменни инструменти. Абе, ано родни, бе. Абе, пречиш ми. Ти ми пречиш. Ще съдя. Махай се, Каспар. Каспар, аз ще труша. Добре, ама без пипи. Добре, Каспар. Ти труши едно дърво, аз тук ще труша. Значи дърво. Виж ми стрелите отзад, аз съм си стрелец. Аз пък съм един рапър. Рапър си ти. Познаеш ли Криско? Да. Познаеш го ти. Да. Това насам. Чакай бе, събирам дърво, трябва да се Добре, развием. мини рекичко. Абе, ще я мина скоро. Само той дърво да изсека. Мале, пещера. Ама ние с чудовища ще играем през цялото време, нали знаеш? Съм ги пуснал. Той аз ще ги пусна. Пускай ги ти бе. Пускам ги. Пусна ли ги? Да. Къде си бе? Видях та. Йо! Ох. Бих ги. Трябва да намерим храна. Тихо бе. Трябва да се. Аз сипя. Виждам чикън. Къде? За мене. Те искат мене, ма. Виж чикън, бе. Чикън. Да правиш крафтинг, не си лично. Абе. Даде ми малко. Аз и тук до реката долу ще чакам. И ще си направя един крафтинг кирка. Чакай. Аз направих меч. Чакай бе. Че малко къде си. Дай то видео. Чакай сега бе. Една кирка и един меч. Какво искаш? Какво искаш? Аз имам меч. И аз имам. Я направи още една кирка. Значи пръчки. Добре, абе аз имам дърва. Направи, значи пръчки. Значи едно сит. Си да няма ти помогне. Ето, фърлям ти една кирка бе. Сега ела на едно място, взимаш крап от това. Ма чакай дърво да съберем да печем. Да, ще печем да се. Просто ела след мен. Добре бе. В пещерата ли? Не бе, не в пещера. Чекам, стой на едно място, ма. За мене? За малко ташивна. Къде отиде? Ще убия, ако не ми го дадеш. Чакай, да ме хърни. Дай ми го веднага. На ти пленци. О, да. Да ти още нещо бонус. Храна. Значи пира. Какво ще ми дадеш бе? Пера. Какво ето и? Пера, бе. Пера. Не ги получих. Да, защото ги остави. Пера за стрели ще ни трябва. Да. Чай малко. Ти изчакай, ма. Не ма би молята. Добре. Мръдни. Скачай, мангал. Абе. Ау. Нима би, аз не мога. Аз трябва. Абе, не мога бе. Заседнах ми. Само ще го решим по един начин. Не би. Ще убия, ще върна айтемите после. Да, скачай тук. Къде? Пак дупка, скачай. Благодаря. Айде, чао. Аз тям за дърво. Аз път съм на минут бутчи и половина. Аз съм на 3 бутчета. Мале, що спринчиш, бе? Защото съм я. Ай се, ела. Чакай бе. Търся камъни. Закопаем, бе, Да търсим овци. Там има лали. Крави. Мале, аз съм на 3 сърца. Чек. Има крави тук. Идва, има крави. Добре, видях я другата. 3 ми пусна и 2 кожа. 3 пържори и 2 кожа. Другата за мене. Паси за мен. Чуй. Чай да ме трябва. Ей, тук има камъни. Ела се закопаем. Хапнах. Браво. Ела се закопаем. Чакай. Той не е най-важното сега. Ела се закопаем, бе, да откинем камъни, бе. Аз мислих, че ще се закопаваме. Ай сега
копай. А да! Суровото чиканче. Помогна ми много. Къде ги видя тези камъни? Аз искам малко. Много искаш. Ай сега копай. Като толкова си искаш. Такова, по-силно говори, че зрителите ни те чуват. Да ма това две като са... Не, дай. Не го обидам. Съм много нагъл. Няма да псуваме. Добре. Да направим една печка, да направим чаркол и... Чакай малко, брат. Абе, чакай. Аз ще направя една печка. Преди там аз съм... Тук да ни е за начало. Дай Тук ти да ни е къща. малко да се развим тук, че Да е не може да ходим на Да всяка. сме в една дупка. Чакай. На. Абе, чакай, ще направя една врата. Искам чака нещо. На. Тук е една врата. Искам чака. Я ми дай... Благодаря бе. Чакай. Я ми дай... 9 Чакай. кабелстон. Дай ми 9 кабелстон. Сега, чакай. Чакай бе. Пази са. Ау. Пази са, без да исках да ударя. Ох, няма значение, пъхнеш го ще чупя. Тук тъй да не е. Готово. Той ще ни е Имам чаркол. входа за къщата. Имаш чаркол ли? Дай малко за факли вътре. Сложих. Браво. Абе, що не мога да вляза? Пази са, де! Чакай. Ще го направим те. Мръжи малко. Не! Не, Аз така. си влязах. Ще направим 2 входа. Не е по-лесно да... Какво правиш, бе? Идват да ме ограбят. Помощ! Не, чакай. Взе вратата ли? Направи още една врата. Взе вратата ли, бе? Направи още една врата. Взе вратата ли, бе? Направи още една врата. Абе, взе вратата ли? Не мога. Бой ще ядеш, бе, младеж? На малко съм. Значи чаркол. Аре, дай ми. Аре, дай ми чаркол, де. Печката отвори. Благодаря. Я дай кабел. Чакай. Трябва ни дървета, нали знаеш? Тоест легла ще ни трябва. Пази са. Може да читиш. Не, няма да читваме. Аз мога. Не тебе, умно. Няма да читваме. Не само заради левата. Не, бе, няма да читваме, нищо няма да читваме. Опа, сори. Дай аз. Ау. Няма да читваме никак. За началото и ще не е къщата, да знаеш. Тъпам много малко. За начало няма да ходим да просим. Те малко, може да читна само заради лева. Не може. Мурата е плюс. Не, бе, ще провалим целият епизод. Не толкова. Не може да читваме, бе. Лошо е. Легла. Лошо е да се читва, много лошо. Легла. Те не са толкова важни, важно е да оцелим. И няма да читваме, това е най-важното. Добре, аз ще тъча около къща, няма кой тук. да се спални. Някаква овца. А нас не трябва че Ти обикаляй там. Чакай бе, аз трябва да опека малко. Пържоли ще опека. Опа, ако правиш... Да не ми взе пържолата. Нищо не съм че взел малко. Не, мен там се нищо не съм. Аз съм на минус 2 бърката и съм на 4 сърца. На 4 сърца съм да пържолка. Ще дам сега. Една за теб. Ще дам сега. Аз ще обекалям малко за Добре, храна и за овци. Ти купай за Руди. Аз купам, да. Аре. Чакай. Дай цялата. Първо ще отхапя малко да... Не, аз съм напред. Не мога да ти отхапя малко от пържолата, да опитам дали е качествена, с хубав сорт. Ма то кога стана навън тъмно, бе? Заради ти казах, ма на мен търпитам се строчи. Айде, чакай. Джейк. Ето, фърлихте една каменна за теб. Извинете, че те стана.
Абе, къде ми е кирката на мен? Това беше края на епизода. Очаквайте втория епизод след 5 минути.